Още една поредна успешна вечер събра почитателите на родната култура в салоните на българското посолство в Лондон. Този път ги обедини обичта към една от любимите ни актриси Татяна Лолова. Събитието, организирано от Българския културен институт в Великобритания, е част от продължаващия лондонски фестивал на българската култура. Портрет на една дама, актрисата, която се смее, е заглавието на новия документален филм, който нашите сънародници имаха възможността да гледат преди премиерата му по-късно този месец в София. Много се радвам, че повод е прожекцията на филма, който Жоро Тошев направи за мен. И аз твърдя, че това е страхотно отличие, такъв човек като него, такъв журналист, режисьор и прекрасен човек, интелигентен и талантлив, да реши да прави филм за мен. Много ме трогна неговото желание и аз за пръв път видях филма. Той беше така сдържан, че не ми позволи дори кадърче да видя преди да бъдем заедно тази вечер. Така приятно са ни посрещнали, толкова са мили, толкова съм щастлива, че съм така добре приета с съпруга си и с две такива прояви, много, много приятни за нас двамата. И благодаря както на господин посланика, така на всички служители, до които успяхме да се докоснем, и на Светла Дионисиева, което ми е много скъпо същество, още от времето, когато сме играли заедно, тъй като тя по професия е актриса. Но не очаквах, че една актриса може така добре да се справя с такива трудни, тежки задачи, но тъй като са свързани с културата, изглежда, че за нея това не е така трудно, както аз си мисля, че би трябвало да е. Надявам се, но публиката тази вечер да ви заредила с много положителна енергия. Много бяха сърдечни, много съм щастлива, че бях между тези хора. И че заедно за пръв път гледахме. Мъжа ми също за пръв път гледах. Смятам, че това е един честен поглед към Татяна. Този филм нито изчерпва живота, нито изчерпва изключителната и творческа биография, а то е опит да я подредя, да я видя заедно с колегите, оператора Румен Василев, Ема Константинова. Беше много важно да я видим такава каквато е. Татяна Лолова е пълна със живот и истории. Толкова рядко днес ние срещаме хора с толкова много истории. И с тази наистина жертвоготовност да споделиш с другия. Ето защо това е един филм за споделянето. И това е един опит за портрет. Но портрет на една дама. Дамата Татяна Лолова. Щастлив съм, че посолството беше пълно, че интересът към Татяна Лолова е толкова голям и че хората възприеха филма по начин, по който тайничко се надявах да го възприемат. С смях, неочаквано за мен с аплодисменти като жив театър, но и с тишина. Защото това, което аз съм открил преди много години за Татяна Лолова, е, че както носи смехът и една от най-красивите усмивки, заразителни, които съм срещал, така тя носи много тишина, носи много смирение, много мъдрост. И смятам, че тази вечер Татяна Лолова беше усетена и с дълбочината на нейната мъдрост. Заедно с голямата актриса в Лондон гостува и съпругът и художникът Светослав Светославов Славито. В галерия София при Българския културен институт се откри неговата първа художествена изложба под заглавието «Майсторът и неговата муза». Аз като седна да рисувам, не знам какво ще рисувам. И започвам и тото излезе това. Но той винаги почва с настроение. Да. Той не ама тръгва. Иначе не може да се рисува. То на сила не става. Коя е вашата муза тогава? Еми ето я. Но аз страшно харесвам на Славя рисунките. Страшно харесвам това и той какво прави. Аз доста пътувам с тази пиеса, след това, когато снимам, и той остава свободен. И когато му стане свободен, и да свърши всичко, което може да се свърши, докато е свободен един мъж. Имам си една, която той ми е подарил. И тя се казва Есен. Аз харесвам всичките му картини. Абсолютно. И всичките са ми любими. Тази ми е подарък. Тя не се подарява на друг, не се продава, не се дава. Тя е моя лична.